Няколко неща, които ще направят банята ви да изглежда много по-луксозно. Започваме с поставка, върху която ще сложим тази водоустойчива свещ. Тази седмица ще имам гости и искам да направя банята максимално удобна и комфортна. Не случайно Milde Premium е премиум, а ако някога сте се чудили как да си подредите тоалетната хартия, ето един креативен и красив начин. Всеки път получавам въпроси от гостите си как съм направила тези форми, а на мен честно казвам ми прилича на едно кактусче, което се получава по ето този лесен начин. А споменах ли ви нещо за мекотата? Ето за това Milde е премиум. Всеизвестен факт е, че зеленото успокоява нервната система, затова ще направя един кръгъл венец, в който ще сложа тази свещ без аромат. Красивите ролки ги нареждам отгоре, а в ето тази поставка зареждам и отстрани тоалетна хартия. И аз като Моника от Приятели, ако има състезание, в което някой показва най-красиво подредената тоалетна хартия, ще спечеля това състезание. Знаехте ли, че хубавият аромат не идва от хартията, а от шпулата, която държи хартията? Единственото по-хубаво нещо от прясно окосена трева е прясно изпраната кърпа. Ето така изглежда банята ми, съвършено чиста, съвършено подредена, ухаеща страхотно и готова за гости, които ще се къпят под светлината на фенер. Кои са твоите начини да направиш банята ти по-луксозна?